Здравейте! От трите чертички горе вдясно имате достъп до всички менюта в Connect2BG. От бутон Кредити ще ви покажем как да закупите кредитен пакет. Избирате пакетът, който желаете, натискате бутонът Купи сега, има опция за фактура. Ако искате фактура, попълвате всички данни на вашата фирма. Ако не желаете фактура, избирате горният бутон Не желая фактура. Може да заплатите онлайн чрез дебетна или кредитна карта, а също и на каса на EasyPay. Ако искате EasyPay, натискате бутона EasyPay, Продължи, съгласявате се с общите условия и натискате Купи. От тук ви прехвърля към сайта на EasyPay, натискате Продължи и ви дава код за плащане. С него може да заплатите на каса. Connect2.BG. Connect2